Здравейте, днеска малко ветровито времето, но мисля да посня малко с дрона. Намирам се в Полша, Краков. Един невероятен град. Всичко е толкова зелено, въздухът е много чист, приятен. Температури 26-27 градуса, направо е страхотно. Бог ви казва, че откакто съм пристигнал тук, това ще рече от преди 2-3 дена, Полша много ми хареса. Храната е много вкусна. Всичко е както трябва. Чисто, приятно място. Сега ще пробвам да дигнем дрона, да видим ако не ми даде някакви забележки, нещо забранено, излитането и така нататък. Се надявам всичко да бъде наред. Ето момчета, както казах, няма шано, няма пано. Дрончето е тука. Готова. Готова за акция. Дистанционното е тука. И това е, след малко ще видите кадри от Краков. Трябва да действам бързо, преди да дошла полицията, разбира се. Не знам доколко е законно толкова близо до центъра. Така че чао, стискайте палци. Така, направих първите кадри с дрона. Никакъв проблем. Mavic 3, 24 сателита. И да, като всяка държава има ограничения, изписват се на екрана, няма никакъв проблем. Или днес, или утре със сигурност ще намеря време за FPV. И така, приятели, направих първия полет в Краков с FPV дрон. Той е готин парк. Да, но нещо не ме зарадва много. Ще хора, разхождат се деца, кучета. Не беше най-добрия спот за летене. Ще трябва да търся друго място. Това е положението. Ще търся друг спот. Имам още 3 батерии. Трябва да ги изхъба някакси. Дронът е готов. Очила, контролер, всичко е наред. Само че имам много хора, които минават тук, ще изчакам момента да са малко по-малко и се изстрелвам. Ай, стискайте палци, всичко да е топ. Ще споделя видео. След това горе-долу успешен опит да лета, разбрах да не правите грешката, която аз направих. Става въпрос и за начинаещи, и за напреднали. Случва се на всеки. Винаги си проверявайте ъгъла на камерата. Моят ъгъл на GoPro-то беше по-нисък отколкото на камерата. Аз виждах едно, записвах друго. И така нещата се прецакаха. Няма да имам време за втори опит, тъй като днеска си заминавам от това страхотно място. Поне си изхабих батериите и се забавлявах. Независимо в коя точка на света сте, тук се запознах и с други момчета, които летат FPV. Семейство е голямо. Няма да се притеснявате.
И така, пичо. Чао от готината Полша. Тонката от Асеновград този път, не тонката от Кипър. И така, айде!